Че дето прави фризиране. Шикавия това. Да еба неговата мама, да еба. Много разбира, бе. Не ще да се държи добре, да се сида там, педерасът. Му казах, човек, идеи, викам, ще се прицакаме и приятелството, ще прицакаме и всичко. Постоянно ходих при него преди да почнем, нали, да изпием по една бира, това, но вече не ми душата повече. Той ми каза. Той ми паднава в очите, разбираш ли? Трябва да имаш вика такова казанче, към къдева. До лявата гума вика, ба. Погледни вика да видиш. Вика ми лавиш. Гледа. Да, вика не е такова. Я дигни капа. Ние ти казанчето вика, ба, вика къде. Вика, нали имаш, ма вика, ще се оправи. Ело, тако, Наляхме човек е. Не. Изкъпя. Да, още по-приятно да караме. За какво? Така, да е чистичка. О май гуднес! Колко време не е такова. Той не влиза вътре. О май гуднес! Той се пора. И аз така ще мисля. Faster! Ще Faster! ми дадал 200 грама и то машло от... Просто е било много намаляло. Не, му машло за такова. Това си ли, нали нещо не е развалено? Много вода. Айде, ще сяда, ако съм казал, да няма никакво. Както не съм ял от 8 клас, ми се струва като каменбет. Стига във мамка му. Развалено ли? Не. Тази жена си диката, О май гад! Да се сели. Да, Мара, как се? Честка комби, бе. Всичко е посрещно. Ай седе, мачне го всичко и седе на него. Гошо, малеш откача. Вау! Колко правиш много си бел стана, бе. Ами, той много яде. Много яде, много яде. Днес какво прави? Какво прави днес? Защо не дойде на еган? Колко собствена? Кажи майка сега, Защо защо не не дойде? отиди на еган? Како да малко сома? Защото... Да, да видим.